Влади Василев пие една студена вода, сложи обица на охото и продължи с разследването по случая с празната гимназия по текстил и кожени изделия в София. Според директорката на гимназията, проблем с отсъстващи ученици няма. Как ще? Но ние доказахме обратното. Да. Влади се срещна с контролиращите органи от регионалното управление на образованието. Не вярвам. Проблеми там в това училище няма. Разказахме ви за гимназия, в която учителите са повече от учениците. И в която, заради един ученик в клас, часът се провежда. Даже и един да няма, учителката пак води часа пред празните чинове. А отсъствия често пъти не се пишат. На поправителен изпит две ученички не се явяват. Този изпитен протокол го доказва. После комисията издава нов, където същите ученички уж са се явили. Едната дори е изкарала среден 3 и вече е абитуриентка. Целта на подмяната е двете момичета да се запазят като бройка за училището. От целия випуск 2018 се е дипломирал само един зрелостник. Кой контролира това школо? Регионалното управление на образованието в София. Празната гимназия се инспектира от старши експерт, инженер Златка Иванова. Госпожо Иванова, поздрави господари на ефира. Правени ли са проверки за това дали има масово отсъствие на ученици от учебните занятия? Има извършвани проверки. Какви са изводите от тях? Резултатите какви са? Има ли нарушения? Няма ли? Има ли нещо смущаващо в това училище? Беше планувана проверка по присъствието на учениците, от която не е установено, че учениците масово отсъстват в училище. Сериозно? Значи всичко е наред. Тази година ходили ли сте на проверка? Свързана с присъствие на ученици? Да. Не. А що? Защо? Не искам да го записва, че това. Може ли? Кое? Защото нямам заповед. От кого е тази? От началника на регионалното управление. Госпожа Ваня Кастрева, или? Доктор Ваня Кастрева. Госпожо Кастрева, колко проверки са извършени през 2018 година в професионалната гимназия по текстилни и кожени изделия? От 2016 година, което до този момент са две учебни години, в това училище са направени 23 проверки по различни сигнали. Ха! Инспекторът за тази гимназия обаче твърди точно обратното. Тази година ходили сте на проверка? Свързана с присъствие на ученици? Да. Не. Не искам да го записва, че това. Ходили защото сте? Нямам заповед. От кого е тази? Доктор Ваня Кастрева. Доктор Ваня Кастрева. Вие имате ли правомощие да издадете заповед за извършване на проверка? Абсолютно. А издавали ли сте подобни заповеди? Разбира се. Това, на което моите колеги са се натъкнали по време на проверките, че често те закъсняват за часовете. Но това, за което мога да кажа, че по време на проверките е констатирано, вече се пишат редовно отсъствията на учениците. Ай, знаете ли колко деца учат в това училище? Това е нещо, което е проверимо. За учебната година, в дневна форма на обучение, 2016 и 2017 година са се обучавали 162 ученика. За учебната 2017 и 2018 година са 232. За 2018 и 2019 година са записани по данни на училището 281 ученик. Броя на учениците расте, съответно бюджета на училището расте, но все така децата не ходят на училище. Информацията, която получавате, трансформирате, за да уличите училището, че то не си върши работа. Съгласете се, че проблема е сериозен, госпожо Кастрева. Ами как да го решим този проблем? Какво ви е необходимо, за да се реши този проблем? Мерки на Министерство на образованието и науката заедно с Социалното министерство. Ученици, които не посещават училище, семейството не получава съответните добавки. Това изискване е преодоляно с лекота. Отсъствия често не се пишат и така учениците получават детските надбавки. Надяваме се наистина да упражнявате по-строг контрол, за да няма празни класни стаи. Обстоятелството, че сме влезли 23 пъти за 2 години там, мисля, че говори, че няма пропуски. Скъпи приятели, чухте мнението и на госпожа Ваня Кастрева. Това е за сега от нас, за господари на ефира Влади. Тя, Мария, аз проблем не виждам. Защо? Не виждам проблем. Инспекторите отиват 23 пъти на проверка, всеки път виждат по един ученик в стая, накрая сумират и получават бройката на випуск. Елементарно! Аз много се напрегнах и не го разбрах това. Както и да е, от цял випуск само един дипломиран абитуриент. Това е бил най-самотният абитуриентски бал. Той как ли е танцувал, този човек?
Той танцува сам със себе си. Като мен. След нашите репортажски приятели, лично министъра на образованието, господин Красимир Велчев, извинете, Вълчев, се взе със случая. Още в понеделник очаквайте неговото мнение.